През изминалите години с екипа ми съм снимал стотици интервюта за някои от най-големите компании в България. Събрах този опит в 3 съвета, които мисля, че ще ви помогнат да се чувствате по-комфортно пред камера. Първо, бъдете подготвени, особено ако говоренето не ви се отдава натурално. Структурирайте в точки нещата, за които искате да говорите. Ако това не помага, напишете си сценарий и си вземете AutoCue и се научете как да го използвате. Второ, представете си, че говорите с приятел. Ние хората сме социални същества. За нас е натурално да говорим с други хора. В природата по никакъв повод не ни се налага да говорим с предмети. И ето сега сядам тук, поглеждам в този безкрайно дълбок обектив, на който трябва да говоря. Странно е. Представете си, че камерата е човек. Как бихте му казали нещата, които искате да кажете? И трето, трябва да осъзнаете, че сте сами в стаята заедно с една камера. Може да направите 50 повторения, докато извадите нещо, което после може да се монтира и да се създаде видео, в което изглеждате и звучите по